За поредна година ще се проведе национална информационна седмица за осиновяването в България. Тази година акцентът е насочен към промени в Семейния кодекс. Те предвиждат да бъде улеснена процедурата по разкриване произхода на осиновения. Закона предвижда евентуален достъп до информация след навършване на 18 години, като ще има етапи, в които ще бъде, и най-важното, което е, ще има определени организации, които ще извършват медиаторска работа. Ще бъде ограничена и възможността за разсиновяване, както и ще се създаде национална информационна система за пълно осиновяване. Промените вече са гласувани и приети на първо четене, а темата все още е табу. Нашата практика показва, че пътувайки в България, в по-малките градове, по-малките населени места, нещата изключително бавно се променят. Най-важно е да има популярност, най-важно е да се говори открито, най-важно е да има социална ангажираност по темата, не само по време на информационни седмици, Щъркелов ден или отворените врати на нашата асоциация. В област Шумен от началото на тази година са регистрирани 9 деца за осиновяване. За 2022 година са осиновени 5 деца в България и 2 извън страната. Според специалисти трябва да се регламентира и възрастова граница, разликата между осиновителя и детето в годините да не е драстична. Тъй като аз лично смятам, че по този начин ние отново въвеждаме детето в някакъв тип риск. Съгласно наредбата, която е за осиновяващи, кандидат-осиновители, на практика няма никакви рестрикции. В Шумен ще се проведе информационна среща за осиновени осиновители и кандидат-осиновители. Приканвам всички, които темата ги вълнува, които имат интерес, да дойдат при нас. Ще бъдем всички от нашата група, казвам нашата, защото аз така имам удоволствието да бъда част от тази група като подкрепящ, и да направим една такава среща, да поставим не само поставените акценти, но всичко, което, през което преминават родителите, децата. Информационната среща ще се проведе на 5 октомври от 17 часа в комплекса за социални услуги за деца и семейства.